Запознайте се с Дари. Това е моето куче, което осинових преди 4 години от приюта Animal Rescue. Здравейте, приятели! Това е новото ми видео. Както сте разбрали от заглавието и от интрото, то е посветено на моето куче Дари. Ще ви покажа къде се разхождаме, нашата разходка, въобще ежедневието на Дари и това как тя живее при мен. Тя е малко асоциална и не обича други кучета, но има един единствен приятел, който е кучето на моята приятелка, което също е осиновено от приют. Ето и Дари, сега ще я видите, тя се намесва в нашето видео точно на време. Дари, здравей! Кажи здравейте! Кажи здравейте, мило куче! Кое е най-милото куче? Така тя ще си легне тук, както и на предното видео. Тя е много любопитна и иска всичко да знае. Първото нещо, което правим, когато излезем на разходка, е да си вземем кафе. Едно от нещата, които трябва да знаете за Дари, е това, че не вижда. Има доста развити пердето на очите и затова пускането и без кришка става единствено на много големи поляни без препятствия за нея. Както виждате обаче, за нея това не е проблем, тъй като тя не осъзнава, че е по-различна от другите кучета. Това е Брут. Той също е взет от приют преди около месец. Може би единственото куче, с което Дари се разбира, до толкова, че не си обръща внимание, когато са на поляната заедно. Тук може да видите в какво се изразява тяхното разбирателство. Интересното за всички кучета, взети от приют, които аз познавам, е, че умират за храна. Ако мислите, че Дари обикаля така сама безцелно, то грешите, защото тя търси храна. След търпеливото изчакване пред магазина, отново си отиваме вкъщи. Където измиваме добре калните лапи и уши. Измиването на цялата тази мърсотия остава единствено да изсушим козината. Както забелязвате, не е любимо занимание на Дари, но тъй като след него идва най-любимото и търпи.
след поредния ден, изпълнен с емоции, разходки и храна, остава единствено да си почиваме. Приятели, това беше видеото за днес. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за каналът ми. Също така може да споделите видеото в социалните мрежи, за да могат повече хора да го видят и да се вдъхновят от историята на Дари и Брут и да намерят своят приятел в приют, а не в зоомагазин и да не дават пари за него. Благодаря ви! Чао!